ако сте видяли, едното ми клипче, как хвърлих кетчуп бутилка, никога не видяхте. Какво стана, нали? Сега ще видите. Бате, аз съм на същото място. Ей, готов ли си? Да, верно, бате. Има една камера е там. И ще видим, ще ви покажа. Хора, има бутилката, ако виждате това червеното малко, това е бутилка, изчакайте. Хора, от ето това малкото отива на там. Сега, вижте какво стана. Ба, да лезем бутилка. Кепчо бутилката. Ти къде? О, пък. Ми да. Да, буквално. Ето там. Искам да фърля още един път. Аз съм от хора, искам да го фърля още един път. Чакай, изчакай ма. Ти хвърляй, аз тук ще... Не. Нека сме горе, заедно. Хора, един план мой, един мой план успя. Плана ми беше да свърля портмонете там, където е кетчуп бутилката. И аз ще взема кетчуп бутилката, защото навира разни работи тук. Да, е по-епично. Дали свърли портмонете? Не. Добре. Брайде, така стига епично. Достатъчно. Дали го фърля така пък? Не, не искам ще не видите, няма да се такова. О, ще още бе. Кравичка умряла. Той вече сложи една кравичка тук. Втора. А това е трета вече. Ето. Ако не мога го видите. Четвърта, бориха се тук. Имаше и мравка, защото се бори. Ми, хора. Достатъчно ми са. О, ето Да. Ще ми правим апдейт. Искам да го разтърга. Аз искам така го разтърга. Гледай. Или хора, Не. Хора, изчакайте. Хора, аз го разтъргах с ръката ми. И... Цялата ръка ти е в кетчуп сега. Да, просто. Еми... Маза го! Мико направят. Еми... Ето, тривичка. Чао!